Стартират сериозни промени в сектор енергетика. Една от мерките е ускоряване на преговорите за предсрочно прекратяване на договорите с американските централи ТЕЦ Марица Изток 1 и 3, които бяха изключени по време на правителството на Иван Костов и изтичат през 2023 година. Те са за изкупуване на произведената електроенергия на преференциални цени. Решенията бяха взети на среща между премиера Бойко Борисов, енергийния министър Теменужка Петкова, председателя на ресорната комисия в парламента Делян Добрев и представители на работодателските организации. Третата промяна, която също е изключително съществена, е свързана с така наречените американски централи. Знаете, че по тази тема върви комуникация с Европейската комисия за прекратяването на тези договори. Ангажимент на правителството ще бъде да забърза тези разговори с Европейската комисия, така че да може в един сравнително кратък срок ние да преформатираме тези договори, всъщност да прекратиме договорите, дългосрочните договори за преференциална цена на електроенергията и задължително изкупуване. Тези централи, след като бъде постигнато споразумение, също да продават електроенергията, която произвеждат на свободния пазар. Още преди няколко години лидерът на Атака Волен Сидеров заяви, че по отношение на Марица 1 и Марица 3, държавата е задължена да изкупува 10 пъти по-скъпа енергия, отколкото се произвежда от АЕЦ Козлодуй. По този повод той припомняше и предателството на кабинета Костов и външния министър Надежда Михайлова, довели до затварянето на първи и втори блок на АЕЦ Козлодуй.